Преди да се запознаем по-подробно с сайта и образователния софтуер, е важно да знаем, че достъпът до сайта и електронните учебници е напълно свободен. Не ни е необходима никаква парола, регистрация или друга форма на идентификация, за да ползваме 100% от наличната информация. По този начин гарантираме правото на достъп на всички потребители, които проявяват интерес към електронното образование. Стартирането на образователният софтуер става чрез два бутона, съответно за 5 и 6 клас. Двете електронни помагала са идентични като софтуер и навигация и, разбира се, различни като съдържание. Съдържанието на учебниците е съобразено с държавните общообразователни изисквания и като информация е идентично с информацията в традиционните учебници, разпространявани на хартиен носител. Електронните помагала са съобразени с принципите на интегрираното образование, т.е. техният софтуер ни позволява да работим с всички ученици в клас. Това са учениците с специални образователни трудности, учениците с различни специални образователни потребности, както и всички останали ученици, които нямат специални образователни потребности. В следващите видеофайлове ще се запознаем подробно с всички възможности на електронните помагала по история и цивилизация за 5 и 6 клас. Проектът Електронни учебници по история и цивилизация – виртуален свят за децата с специални образователни потребности се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейският социален фонд на Европейския съюз.